Влади е моят шампион във всяко отношение. Дори в семейната класация по използване на мегабайти. Презарежда светкавично предплатения пакет на майка ми. Той е мъж мечта. Плаща месечната сметка където и да е. И печели приза баща на годината, защото никога не отказва да добавя мегабайти на децата. Управлявай услугите си с приложението MyVivacom. Влез в MyVivacom и вземи бонус 10 000 мегабайта мобилен интернет. Vivacom.